Бисо, я обясни сега за този мотор. Къв е той? Този мотор е тъмносин. А, колко вари? Колко вари? Колко вари? Много вари. Я? Той какъв е? 1500 км се движи. Силвър. Ай, гледай, че напъваш постоянно, искаш да изпреварваш. Изпреварвам трабанти, варбурзи, москвичи. Браво, браво. Онда. Walking through my head, one of them's got a gun to shoot the other one. And yet together they were friends at school. Интересно има тук. Значи 61, 62, 63. Поредни. Как се трябва. Unless we are a little crazy.
Айде, пали го този кош, да чуем звука. Айде, лек път. Какво? Държава в мене, че е 17 часа и една минута. Добре. Само една минута за закъснение. Какво носиш, Хоркет? Обаче... Станаха две. Еми мазето, еми пиенето, оправите се. Яко! Да? Здравей! Ай, здравей! Еее, пияйци! Стига снима! Айде лопни още две парчета и ще дам ти да умоташ век тебе. Те са най-крайни, те са най-опасни. Да е! Достойна смърт на един мотоциклет, станал саксия. Или се природил в саксия. Сядай на мотора ти. Бе, до къде стигнем, защото не знам все пак. Бе, сядай на мотора, за да можеш да отпътуваме. Ще дам малко аванс. Мока, снимаш ли? Не бе, как ще снимам? И тайфун. Къде са в центъра и направо ще си имаш синия има. Някакви огледи почват да се виждат. Страшна работа. Я ти взял очите.
Чакай, че аз да пак ти се вижда. Направо се хипнотизирах. Как ще кара мотора после след тези работа? И как са гъни? Смати червя. Викат ме буза. Как? Как прави? Часовник показва времето и географската позиция, в която сме в момента. Разликата с официалното време е